Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Secret Neighbor. Тъй като наближава Хелоуин и решиха да направят един доста готин апдейт. И освен това са пуснали още един съсед. Ето този, който е гаден месар, разполагащ с три умения. Да хвърля кука и да лови деца, да следи стъпки и да фейква гарга, която гарга по принцип казва къде има ключ. За жалост обаче днес аз не се паднах съсед. Но играхме срещу такъв и ще видите колко е гаден. А вие ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане. Айде успех! Що? Вие сте ненормални. Нямаме нито един детектив. Ми ти беше по принцип детектив. Какво се правиш? Да, ма, сега имам друг герой. Тяма някъде да търся ключ. Така, тука няма нищо. Значи ако някой... Първоначално карти трябва да търсим. Ууу! Хареса ми как това е направено на тиква. Мале, какъв е този страшен саунд. А, това кой мап е? Кой мап е това? Някой ме удря! Не, някакъв детектив... Не знам, аз не съм при вас. Мърдайте. Мина за някой. Това най-вероятно беше монстра. Помощ! Не, къде? А лови то! Идвам. В смисъл това мудре без причина, предполагаме съседа. Не, не мисля. Аз съм в главното лови. Ето и аз съм тук. Аз съм в Федера. Добре, елате насам, елате. Отварям тази врата. Пак е коцака между другото. Втори. Ключ. Взех го. Ела да отвори. Елате в кухнята, има някакъв дет му стреля. Помощ. Да, той мене ме стреляше. Този троли. Така... А, два сини и два червени. Два сини и два червени. Върнете в кухнята, бе, върнете се в кухнята, бе. Той е съседа. Не, куцака е съсед. Или Коцто, или той. Еми, или Коц. Василе, много... Помощ, елате. А? Много така... Брат, аз отворих. Един, катинар вече, ти... А това ме убеди, че не си ти. Да! Не, не трябва. Ей, кухнята, бе, брат. Косто ни лъже! Сигурен ли си? Да. Видях го, Фокс е! Да! Монстре! Монстре, удри! Удрям, ето. Трябваше да се пътня, спаси ме ти сега! Не, знам, че не можеш! Това беше последния момент! Пато, питя се да се пресега. Не! Репорта. О, не! Помост! Помост! Коце! Къде си? Къде лобито! Не лобито, брат, не сте лобито, ма карай. Какво лоби, бе? А, всъщност, тук сте, бе. Ето го! Не, какво ме бияте? Какво ме бияте? Не слушай. Това влезе. Коце, лази мен! Коце, ти ли си тоя? Да. Ела. Що падна бе, брат? Ела бе! Коце! Защо бе? Чакай, той отключил едно. Чакай, какво ни остава? Помощ, Василе! Къде си бе? Чао. Пак ти е! О, мъртъв си! Ела ми ти! Не, как? Рник. Окей. Всички ли сте мъртви? Не. Как си жив? Айде! Ела! Айде! Мълти ме, Фокс! Къде отиде? Отсака как е мъртъв? Еми ей така, той Коцто се отдели от мен. Не говорете! Или аз бях при тебе и ти ме уби, ме напах. Не те убих, не го оцелих. Да, защото си идиот. Аз кода направя, че имаше някакво бюро. О, не. На къде бягаш? Фок, смутни бе, брат, ти без това не си интересен за скъпане. Не, заклещих се! Оле, блокнах се, джиджи. На къде избяга? Фок, се е куц! На къде избяга?
Xbox се кюра фара, бе! О, ето! Василий, не трябваше на горе, не трябваше на горе по стълбите. Всички, които ще гледат това видео, не отивайте и гледате клипа на Фокса. Тоже ще се къде. Защо бягаш от мене сега? Аха, така ли ще правиш? Добре. Бе готов другия! Оле-ле, нека дърници от всякъде. Браво ме! Ти тъпли си бе, не той бе! Василий, ти си идиот бе! Не ли тоя? Не, Фокс е! Ти малумени си! Е, това не беше ли Фокса? Не, Фокс е ония черния брат! Окей, другата нинджа бе, Василий, не гледаш ли преди да почнем? Гледам, ама! Една чернилка! Айде, умираш! Аре, пребивай го! Умираш! Аре бе, Василий! Ела! Умираш! Няма! Не! Браво! Браво, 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 браво! Давай нагоре, давай нагоре! Не, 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 спасява, ама мене не! Няма клип за Фокса, yes! Няма да стане! Колко ключа ти трябва още? Малко! Колко малко? Не, честно, не, няма да стане. Взех един! Ти си най-важна да умреш. Взех ключ! Казва да може Фокса да напише в Big Shadow Pics. Василий, спечели, за да може да не стане клипа на Фокса. Опитвам се! Давам всичко от себе си! Няма да спечели, сега заради ключа ти трябва. Три ключа ти трябва. Ще прецак. Добре, забавихме го, да провери ключовете. Как да смине човека, който вярва, защото Фокс е безумно скучен. Така! Оле-ле, Фокс, брат, какво прави? Не може да е такъв непедърник. Така! Качваме се на... Слизаме на долу. Ако още правиш това, което правиш в момента, ще им кажа какво правиш. Кемпи ли? Да. Не знам. Аз не кемпър. Вече не кемпи. Вече не кемпи. А, ти го съживи! Що няма? What? Ела. Ела. Браво, моето момче! Бум! Искам да съм съседка. Не, Фенер, Фенер! Бихте стъкло! Мисля, че ще трябва да се лютваме, докато играем тази игра, също както в Among Us. Той ме бие! Василев, съгласен. Хей! Hey! Са отборника ли ти те бие вече? Какво стана, бе? Василе! О! После, после, после Among Us. Арабин, скачай долу, ако искаш да го убиеш. Нека дърник. Скачай, бе! Не! Арами нападна! Няма да стане! Забравих си ключа! Няма да заговоря! О, не! О, някой падна! По-бързо! 7! Арабите са много! 6! 5! 4! 3! Не, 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 не! Той ли го взе ли? Какво стана? Къде отиде ключа? Ключа изчезна! Ето го, ето го, ето го! Имам предложение за всички вас. Млъкни, монстре! Няма млъкна, брат. Нищо не правиш без това. Така. Може да ми кажеш какви ключове ни остават? Няма да ти кажа нищо. Ти си духче, Хелоинско, помагай! Няма, това е читване. Краун Маркс Дъки? Оле. Добре, не мога да разбера къде умирате, бе. Това няма да го загубя така. Няма да стане. Фокс, съжалявам, мама, няма да имаш кликбейт. Не отказвам това да го залова така. Монстър е, два сини ключа ли ни остават? Няма да ти кажа, това е читване. Да, два сини. Василе, ти си оли гофрен, ако мислиш, че два сини ключа ти остават, само това ще ти кажа. Василе, че не фето, Мъкни, бе! Мъкни! Сега спорва! Това е, пак! Един ключ ще остава, Василе, познай какъв цвят. Не знам, имам два цвята ключове! Добре, ще ти дам три избора, червен, оранжев или жълт. Ето го бе, Василий, че скапи си, бе! Мокни, бе! Не! Айде, спечелихте! Йо, бе, ритаре! Ритни го! Йес! Йес! Айде! И с двамата ли избягаха? Аз съм по-щупено! Няма клипа за Фокс! Аз се отказвам. Фокс ще следвам, ако не си убиете. Окей. Той ще бъде. Така, детенци съм. О, накъде да хванем и надясно. Няма накъде друга да или наляво, но миналия път. Кой ме бие? Защо?
Много мразя като без причина тръгна да ме бият. Просто ми е любимо. Я да излезем отвън. Какво има тук? Включил съм този път 6 ключа. Абе, на този... Какъв му е проблема? Я се разкарай. Я се разкарай. Тук на колата дали ще има нещо? What? Има гроб? Това да не е гроба на съседа. Майко мила. Така... Тук какво има? Клаксон. И... Нищо. В багажника. Стотинка, която ще си взема, разбира се. И нищо интересно. Така... Отвън имаме прахосмокачка. И някакви други глупости. Нищо. Връщам се. Оле, тези фарове как светят. Плашат ме направо. Ууу. Това тока ли спира? Включих нещо, ама аз не знам какво. Влизам отсам. Тези шкафове не са проверени. Чакайте да се затворя за всеки случай. Така, насам няма нищо. Празно, абсолютно. Нищо не съм открил. А мисля, че тук още отвориха... Как се наричаха? О, не! Мозъка ми заби. Катинар! Ох, боже. Карта. Така. Вземам я. Още една карта. Това отгоре... А, не е ключ. Окей. Оле-ле. Чувам много гадни стъпки. Аз не съм открил ключ. Чувствам се безполезен. Буквално прерових доста местенца. И не открих нищо. Ето тук. Моля ти се, игра. Празно е, окей. Ами... В този килер? О, не! Тази музика ме плаши. Качваме се на първият етаж. Тук всичко отворено май. Влизам. Какво стана? Блокирам вратата. Син ключ. Идеално. Стотинка. Тук мисля, че някой кемпи. Стаята е отворена, но не е преровена. Карта. Второ ниво. Защо първият етаж не е преровен, ако не е тайна? Ох! Чух бой! Чувам звуци от бой! Карта? Няма ключ. Кой е това? Карта? Окей, взимам картата и слизам да... Взимам картата и слизам да помогна и да видя какво се случва долу. Че това ме притеснява. Къде се бият? Не знам. Нито един катинар, аз също само един. Три сини и един червен ми остават. Окей, качваме се на... реално третия етаж. А, чакайте. Така. Насам не е претърсено май. Чайте да си взема нещо за битка. Добре. Влизаме насам. По принцип тук понякога се намира ключ. Ама само понякога. Така, няма нищо. Духчета, глупости. Това е затворено. Фенер! Я да прогледнем малко, че е пълен мрак. Съседа не съм го срещал ключ. Син. То такът ни трябва по принцип. Доста сини ни трябват. Окей. Тук няма друго. Отивам да го използвам. Пак чувам битка. Някой здравата се бие със съседа. Някакво детенце прелетя просто.
отварям и това. Два катинара вече. Трябва ми карта трето ниво. На фок съм крашнал. Лошо. Легло! Това е на дебелия. Тук има ли нещо? Трябва ни карта. Не можем да отидем никъде иначе. Чай да си взема това сникърсче. За скорост. Насам проверено ли е? О, да. Да, ама не. Това не е отворено. Защо? Карта? Второ. Някъде се бие, някъде се бие. Къде е става тая битка? Добре, тък му си хвърлих фенера и умря. Абе, не ми пипай фенера, бе, дете. Това е отворено. Там горе. Второ или трето си иска. Ето насам по принцип има. Чакайте малко. Така. Тук няма нищо. И тук няма нищо. Защо? О, о, мале! Щях да се хвърля от третия етаж. Направо чудно. Иначе сме се мютнали, за да не си помагаме. Че иначе е твърде лесно за нас. Така... Ключ! Аз съм господ. Опа. Какво взех? Син ключ! То... Не е ли това всичко, което ни трябва? О, не. Не! Исках паркур! Исках паркур! Не ми се получи! Този дебели обаче май падна най-долу. Стинг! Не, червен, червен, червен ключ ни трябва! Този дебели... А! Моля ви се, носете червен ключ. Моля ви се, носете червен ключ. Не носят нищо. Тумбък дебел! Прибийте го! О, откъде го уцелих? Така. Това тук е отворено. Което значи, че... Аз знам къде е последния ключ. Така. Всъщност... Тук е проверено. Не е тук. Моля? Я чакайте. Това да го щупя с самолета. Сетих се. Ако не е тук, знам къде е. Така. Само трябва да бъда внимателен. Той има и нагоре ли? Някъде тук оставих трети лево карта. Добре. Я да проверим и тези шкафове само. Жълт. Не. Няма съсед, окей. Отиваме да спечелим играта. Тихо. Промъквам се. Червен ключ, знам, че си тук. Няма къде другаде да си, моето момче. Покажи се. Моля? Какво? Няма го? Окей. Това е странно. Очаквах тук да бъде. То нямаше къде другаде. Би трябвало като е трети лего карта 100% да има ключ. Някой го е изтървал на много лесно място.
Някой го е изтървал на много лесно място и това не ми харесва. Щото губим време. Този ключ не ни трябва. Червен! Тук за първи път идвам. Всичко е преровено, преровено. Къде си? Той се седа на покрива, си е направил градинка с домати. Добре, сещам се за още едно място, на което не съм бил. И буквално това ще бъде края. Защото нямам идея къде другаде може да бъде. Май, отвориха. Не знам. Нещо штракна, ама какво беше? Хайде! Няма го! Трети лево карта! Добре! Йес! Имам го! Печеля в играта, ей! Тук някой ме видя. Не знам кой е, но натискам педала до дупка. Това ми е четвърти или пети ключ, не знам и аз. Не! Не! Кемпър мръсен! Аз им спечелих играта! Буквално трябва да отворят вратата само. А той има един син ключ, който не съм видял. Вижте го. Аз ще се самоубия. И се чудя защо не се отваря вратата. А кой е съседа? Някой, който не познаваме. Останали са монстъра и котсто. Хайде момчета, бийте го! Разбира се, те цяла игра не знам какво са правили, но... Така като гледам не са намерили един ключ. Убиха го с ключ! Два жълти! И аз май бях намерил още един, не съм сигурен. Добата, ето го, ето го, ето го, ето го! Кървец! Кървец! В саркофага! Ясно! Ясно! Бате, то ми е застанал, все едно ме гледа в очите, как да го разбера? Еми! Мале! Ако не ти бях казал, щеше да играеш още 3 часа! Абсолютно. И най-вероятно ще да ни хване. Давай, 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 давай! О, ще ли кампи вътре, няма да проверявам. Няма го. Излизай! Мене много ме хвана ядката ме хвана. Вързия! Оле-ле, това болеше. Това всичкото болеше. Оле-ле. Това накрая беше много, много гадно. Аз направих цялата игра, този седеше в килера и просто ме чакаше, за да ме убиеше. Колко тъжно. Надявам се обаче епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!